Така, здравейте, приятели. Взимам професията на Дамян. Тук чух, че ще се бият. Чакай, сега ще ти помогна. Дамяне, къде си я търсят? Еми, брат, те търсиш. Какво искаш, е мършо? Чак се обравя. Дайте, бийца. Ей, бати, скучно. Няма са бил, бе. Те. Малко ти взех професията, тук да знаеш. Нищо, снимай. Те. Само ти псувай. То спък. Ти ли ще ми казваш? Те. Сега, при най-яките пиленца. И тъй тук, цак-цак. Тъй, tu е моето легалце. Вижте, спонсорите. Тук ще пил наш шматка Дамян. Ето му е колата там. Тук е пилянцата. Защото го извадиха, ма не знам дали Защото го е извадил. не е от заминало. Иначе, защото го е извадил. Колко го е? И така работи, хай. Хасмока. Ето го клача. Ай, тук великия готвач ни прави да хапваме. Да, дето не може да отвори един буркан. Ще ти пъсна човката. Уоу! Виж какъв е смешен. Аре, дека остана, нали? Биеден тиган искаш. Чакай. Това е тук, бе. Ила, бе! В нашето семейство всички са много спокойни, изключително разбрани. Да го дъхаш. Абе! Емили Френдли ли ти е канала? Ай, ти да готвиш. Аз снимай на сам. Виждам те. Ще ти поставя бити, който ти си там. Няма ни се шашка, бе. Идвай, бе, айде, тя е в кухнята. Да, бе, знам, и ти е с кухнята, и там е. Положението е Върна. трагично просто. Не им е добре на децата. Проблема е, че няма на къде да изпълня изкача. Аз го гледай, стривай. Да, проблема е, че няма на къде да изпълня. Абе... Да, бе. Направо закривай. Той е видеото от хора, ай чао. Силно ни дала. Какво ще ме снимаш, как? Аре, не Зимата са откърти, брат. Стига с такова. Аз съм по-лек. Ми давай. Сега се варят назад. Стига! Оле, мамо, гледайте ги на какво го правят. Та манджичката ни е почти готова, скоро ще хапаме. Мартинския нищо не изнадолу и се чу някакъв тропот, ама сега... Де да знам... Нищо няма, сигурно чул до туалетна. Чакай! Мартински, чакай! Ох, чува нас! Паднаме по стълбите. И така става, врежда се мозъчно. Може ти две чини. Ние го нашето хапане. Да бе, сега ще ги сложим.
Пак Тиндер. Ай, фамилия нормално е. Дете години. Защо каква е тази започва, майка? Не знам, някаква кекава. Твоята стая я взех. Тя ли? Не тъй като не си пушач. Тя търси малко романтична страна. Абе, братко, правите с тия... Мале. Спря. Абе, човек... Значи първо, дъските скърцаха, ама той не можахме да го фанем на кадър. Какво направя стара къща? Сега разбирам това, ама... Котянци, това не е за пипане. Марти, трябва да става за училище. Добро утро. Интересно започва втория му ден. Отново успявам, а този път го фанахме по по-нормален начин, обаче го стреснахме, май не му се ходи много на училище. Да. Оставяме го да спи, така стигам да му правя закуска. След като горе-долу вече сме се разсънили. Може би. Добре, да. Ето тук ще сложа камера. Така. Господин Мартин, какви са ви очакванията за днешното каране? Джаксън Голстон. Дават го в момента към 3 градуса и леко рами. И на моята прогноза го дава, че ще има сняг. На моите го дава, че е облачно. Само е облачно. Въпросът е коя прогноза ще познай. Тръсно, която и да познай си мета. Колко е часа? 9:43. 9:43. Значи скоро хапваме и почваме да се обличаме с 2 тона дрехи, за да не умрем от студ. Айде, като се обличаме, ще се пуснем. Гениалните ни мозъци измислиха това. Моето колело влиза тук и тъй. А пък неговото го вързахме от отгоре на колата. Нямаме много избор, тъй като се съмнявам да можем да вкараме двете колелета, защото трябва 3 да влезем в колата. Защото ако сме само двамата, се тая. Само че трябва да влезем 3 и да. Сега отиваме към колата. Айде. Да, това е продължението от следващия клип, бе. Така че добре дошли във втора част с Мартинчо. Остават още Няколко часа. докато трябва да се прибираме. Ти? Аз да. Надяваме се днеска стане хубаво каране, не вали, но... И да се надявам да се прибира безаварийно. Защото имам влак с прекачване пък. Викаш да не стане авария при прикачването. Да. Днеска поне не валим, ама ще е калничко. Калничко. Айде, какво ще стане. Мръсно кално бигало и някакви такива. Тъй, най-сетне се качихме. Аз си беше пишал кадрите и това хубавец тук. Тъй, правим първо малко загравка на плочата. Ние се загряхме краката от бутането и това. Да. Уж. Тъй. Майко, че ми е твърда вилката. Ще е голяма болка сигурно. Това си Дамянски. Готов съм. Да. Айде, безаварийно.
Тя магия. Ме ти кажа, не беше толкова зле. Ай, Мартински. Груба грешка. Майко, това беше брутално. Аз много дървено скочих. Как е за сега? Ще ходим за още един път с Мартинския. Много брутално, тук атеш маза. Той се пръска здраво. Разкарам като пенсионер тук. Ще кажа, че до миналата седмица не бях тук. А с една съм бил. Хайде. Мане! Път дървото. Майко! Направи. Ти бая беше зад мене, усетил го. Тъй. Ще правим още един път плочата. Айде. Оп! Готови ли сме? Мгм. Айде. Елементарно бе. Да бе. Тук още един път ще пробвам, защото аз съм трагичен. Пък Марто и той е недоволен нещо от себе си. И ми каза сега долу, че не мога да карам. Оле, че изостанах. Ух, мамо! Ей така слязах. Майко. Готови ли сме? Аз съм готов. Айде. Ай, надявам се да няма откопчаване. Дано. Ай. Айде. Айде правим едно пускане до камъните, където щях да се отъркалям надолу в дерето. Тей. Той са Мартински е тук ще дръпне. Защото... О-о-о!
Тук беше на косъм. Браво, Марто! Само тук отгоре да го снимам пак на камъници. Его дереницата надолу. Тук съм се качил на едно дърво. И сега го чакаме да се качи. Дано му хареса, за сега много се надявам да си прекарал добре. Та да го видим сега какво ще направи. Добре го хвана първия път, доста хубаво стана. Сега видим втория път как ще е. Приготвя се да тръгва. Дано се закупчи. Откупче само. Май да палим джапанките. Ап! Къде тръгнах? Ой, лелей! Леле, дупето ми цялото е в кал. Ой, ай! Ой! Къде? Да, още надолу. Готов ли си? Да. Ой. Браво, бе, умник. Стой, стой, стой! Чай се достъвча бомбона, бе. Да се достъвча бомбона. Успокой се, бе. Та, представя се и тук се изтупкам да... Знаеш много ще е забавно. Оп! Майко! Наскока така ми влезе кал в очите. Майко, откаква. Втори опит. Ти. Ай. Оп. More passion, more passion, more energy, more energy. Да, съм първо. Давай ти първо, като искаш. Чакай. Ако те баба, извиняй. Не. Спокойно. Добре ми е, зато и време ми е много добре скоростта, тъй че.
Вихаре. От! Какво стана? Ти войната. Ужас. Мега кално. Баси якото. Колко секунди сме ги изминали? Не знам. Айде, измихме колелетата. Явно не сме ги окаляли прекалено много, защото много бързо се измиха, обаче GoPro-то ми цялото в къл. Нищо, една мокра кръпа и ще му мини. Чакайте видим сега Марти какво ще каже, дали му е харесало. Днеска карането бая ми хареса. Малко ти показах как се карам на кола. Я рекни градското каране и карането на кола. На колата много повече ми хареса, ама... И градското каране беше зле, ама... Градското, ако изключим бутанията... 10 с бутанията 9. 8, нещо такова. Да, а на колата си... 10 от 10 направо. След изключим, че беше кално. Не, аз добре си беше кално, много забавно беше. Като слушам накрая. За самия скок говоря. Да. Че 100% де сме го вкарвали в колата. Я. Че в кода се е отъркал. Няма, нали бяха с турбите. Като сме ги вкарвали, аз съм Началото? съм си го удрал. Бал съм го, че е бил като ни пред. То до там няма влезе, бе. На едно място, виж нещо до къде е влезнала. Даже ластичката е буквално възможно най-горе. Ти ще е било наявно на големия скок. Тя много ми е мека, защото съм с цял най-меките пружини. Сивата ли това? Сива ли това Да. беше това? Тъй, сега вкарваме колелета вътре, привличаме се, хапваме и съдбовния миг, когато Марти ще се тръгва, наближава. Айде, запуснем, като ще го изпращаме. Тъй, дойдохме от автогарата, аз пък от автогарата, от ЖП гарата го взех на 5, днеска е 7. Крахме на 6-7. На 6 и 7. Да, направихме градско, направихме DH. Тя сега трябва да отида там, няма отзади да се вра. Той е твой обаче. Добре. Да. Давай, вземай с колелото. Но аз ще го вкарам багажото и после ще дай каската. Пък само ако може ми вземеш сака. Да бе, няма проблем. Тъй, само да му вземем тук сакчето. Отпращам сина си отново при истинските му родители. И Установихте ме на 3 дена. тук нищо не се вижда, проклятие. Тъй, Вижте, това сега тук до влака се вижда малко, може би. може би. Дано нещо да се вижда. Не, вижда се. Малко ама се вижда. Да. Сега отиваме да си остави колелото Да. и го изпращам да се качва. Давай бързо, че ми трябва светлина да свети с фенерчето. Че нищо не се вижда. Ето с кога отиде там. Те светни. Не може да се вижда. Даже дръж ти снимай направо стои. Така. Нали тук да се оставя колелото? Сме насам. Снимай мене, той с кривич.
Отива се сина ми. Колко бързо просто. Тей, искам това видео да събере пак или 6 или 7 хиляди гледания. Нямате друг избор, разбрахте ли? Не забравяйте да оставите лайк, най-вече да се абонирате. Дигни малко камерата, бе, що ме снимаш ти? Не забравяйте да се абонирате. Давай снимай към синковеца. Тей, само да видим колко часа. Имаме 9 минутки. Тей, дай го тук, аз после си го хвърля там вътре. Ай, благодаря за поканата и всичкото. Ай, Надявам се да ти е харесало. да, Не знам кога се видим пак с теб. се видим се някога. Мога да кажеш нещо на камерата. За последно. Лайк, subscribe и очаквайте скоро пак. Чао. Той беше. Дано ви е харесало. До скоро.